И какво става, хора? Аз съм Доволн и днес, както виждате, ще ви покажа как да фармите безплатни битове за Twitch. Сега за начало съм си отворил някой канал на човек в Twitch, именно Shadowhex, едва ли го знаете. След което штраквате тук, отваряте с нов тап, нали? Штраквате тук, отивате на настройки, след което на разширения. После отивате най-долу, стигане на още разширения. След което тук в търсачката пишете ето така Betternet VPN и натискате Enter и е този първия VPN, натискате добавяне. След което добавяне на разширението. След което то би трябвало да ви се появи ето тук, да, както виждате, появи се. Идвате в Twitch, натискате United States, натискате на Connect сега, след което автоматично би трябвало да ви рефрешне Twitch, да, ето. Обновява ви Twitch автоматично и сега естествено ще зарежда много, защото този VPN доста товари самия Google Chrome, не знам защото или само при мен е така и вентилаторите на лаптопа се задействаха много бързо и много шум, не знам дали ги чуете, дали не ги чуете. След което нали натискате тук на битовете, аз имам 605 бита, натискате вземете битове, след което, както виждате, получете 5 или повече битове, като гледате кратки реклами, натискате гледане на реклами. Сега мисля, че 3 секунди трябва да изчакате докато минат, след което като свърши самата реклама, ви дава 5 или повече бита. На мен един път беше дал 105 бита, мисля. Един път 75 и в принцип по 5 и 10 дава най-много. Пък не знам. Тук нали ще траквате с нещо. И да, както виждате, получих 5 бита. След което може да натиснете на Watch Another и естествено отново да гледате кратка реклама за битове. И така, след като ви свършат, излезете от VPN, натискате Disconnect, след което избирате United Kingdom, след което пак Connect. И така, може да имате и да фармите безкрайни битове, естествено само да имате време. Да, хора, това е от клипа, надявам се да съм помогнал на всички. И да. Както казах, това е всичко от мен. Надявам се да ви хареса. Така, не забравяйте да хареса клипа за още, да коментирате за вашето мнение и се абонирайте за моя канал, за да не изпускате нито едно мое видео. И да, аз бях Доволн и чао.